Здрасти хора! Днес ще отворим една пратка от Озон. Всъщност вече съм отворила, не съм гледала още книгите, за да е малко по-лесно, тъй като беше доста добре запечатана. Вътре имаме, мисля, че 6 книги. Да видим. Да, 6 книги. Всички изглеждат здрави, тъй като един път бях получила пратка не от Озон, където имаше повредена книга и честно казвам, имайки предвид, че аз книгите много държа на тях, държа да се пазят, по никакъв начин да не се нараняват и така нататък. Максимално се старая да съм грижлива. Не знам дали е тази дума. Така, всъщност книгите не съм ги чела, абсолютно всички са на тема личностно развитие, тъй като в момента съм на тази вълна. В библиотеката си имам може би около 100 книги. Естествено не всички съм чела все още, тъй като наскоро реално сбъднах тази си моя мечта. Още от малка исках да имам своя мини библиотека. Все още не са наредени тук, тъй като това ще ми бъде моето кътче, моята стая, където се заключвам, чета си книга и се потапям просто в моя свят. Това също така е мой офис, така че стаята е доста мултифункционална, въпреки че е 6 квадратни метра, но да не бягаме от темата. Първата книга е на Робърт Чалдини. Аз лично съм чела неговата книга Влиянието и наистина ми подейства просто като леден душ. Беше ми много интересна и наистина начините, по които ни влияят дори хората просто около нас, без ни да осъзнаваме марките, брандовете, абсолютно всеки един човек в нашия живот. Никой не се бях замислила глобално за това нещо и затова ми е много интересно да прочета и някоя друга книга, като всъщност съм си взела и другата му книга, която поне е преведена на български, Убеждението, мисля, че беше нещо такова. Влиянието също си я купих, тъй като я бях чела може би преди около 2-3 години и той я бях взела назаем от една моя приятелка и ми е интересно, пък искам такава ценна книга, честно казано, в библиотеката ви. Другата книга от доста време я гледам. На позната автор ми е, тъй като съм чела всъщност една негова книга, Смелост или нещо такова. Всъщност в момента на приключване на другата книга, не съм изцяло още прочела нея. Интересно ми е, наистина смятам, че егото по някой път, да не кажа практически винаги ни влияе изключително негативно, съжаление, особено в моменти, когато ние не се замислим абсолютно за това. После ще ви дам всъщност и рецензия на книгите. Ако ви е интересно, естествено, може да напишете в коментар. Мога да направя втора част, където реално да споделя без спойлер, естествено. Дали книгата се служава, дали е хубава и дали има смисъл да си я купувате все пак, тъй като не виждам смисъл да купувате книги, които реално не са хубави, а са по-скоро доста рекламирани. Тази книга именно за това съм може би с местни чувства от нея, без да съм я чела, тъй като е доста рекламирана и не знам. Едният вариант е, че наистина е хубава и се надявам на това. Другия вариант е, че е просто прекалено разпиарена. Но трябва първо да я прочета, за да видя. Другите книги не съм ги виждала никъде. Намерих си ги сама в интернет, как се случи това. Но наистина, не знам, изглеждаха ми доста интересни. Прегледайки в някои от книжарниците бях отишла да видя долу-горе все пак какво пише вътре, дали е моето. Първата ето тази. Казва се Без извинение, силата на самодисциплината, тъй като аз като личност и като човек съм не знам, много ми е трудно да си изграждам навиците и все още работя над това. Дори този канал реално го започнах именно с тази идея, а именно някак когато говориш с други хора, които също им допада тази тема и обменяте опит най-малкото, наистина се мотивираш повече да действаш и да се движиш напред. Понякога път наистина е много трудно, предполагам голяма част от вас го знаят това нещо, особено е много по-лесно да вземем телефона, да скролваме просто безмислено лентата в някоя социална мрежа, отколкото дори просто се разходим навън. Тая допавинова дупка, която буквално са ни създали големите социални мрежи, наистина е доста наркотично зависимо буквално. Надявам се тази книга да е интересна, за нея също ще ви оставя отзиви, ако ви е интересно, разбира се, като между другото се прави да спомена, автора е Брайан Трейси. Между другото, той всъщност е и автор на книгата Изяж жабата. Исках да си купя и нея, видях я обаче в книжарницата и беше изключително тънка. Знам, че има израз да не съдим книгата по корицата, или в случая по съдържанието, което беше наистина изключително малко, но не знам, не ме грабна книгата и реших да пробвам ето тази, въпреки че не е толкова популярна. Другата книга е Задълбочена работа, как да се фокусираш в един разсейващ свят. Мога да кажа, че вече естествено тази книга сигурно ще ми е полезна, ако е хубаво написана най-малкото, но със сигурност мога да кажа, че успях за около месец да се избавя до голяма степен от зависимостта си от социалните мрежи, като при мен проработи едно единствено нещо, което бях решила
Сама си го измислих, не съм чела никъде за него, но то според мен е абсолютно логически, със сигурност не съм измислила топлата вода. А именно просто се отказах от моя телефон. Тоест, телефона ми с социални мрежи, с всичките тези неща, които ползвам покрай работата, него го ползвах само по време на работа и то отново беше мръднат, т.е. аз знаех дали ще ми трябва в момента или няма да ми трябва, дали ще ми е достатъчен компютър само за работа или ще ми трябва и телефона. През цялото друго време картата ми беше сложена в телефон, който е абсолютно едновремешен, скъпач такъв. Предполагам, че ако сте динозаври като мен, 100% се сещате. Първоначално, честно казано, ми беше малко... не е неудобно, в смисъл не ми пука какво ще си помислят хората, но беше наистина странно. И най-трудно ми беше всъщност, когато примерно се намирах в кабинета на зъболекар и чаках своя ред примерно 20 минути. И хората обикновено какво правим ние? Вадим си телефона и почваме да скролваме някакво хаотично, без някакъв смисъл въобще в това. Аз нямаше как да скролвам, естествено, тъй като моят телефон не е такъв, разберете, той е от преди 15 години. И просто в един момент се научих наистина да чувам себе си и в тези моменти просто да оставам сама със себе си и наистина дори да си почивам. Дори намирайки се в кабинета на зъболекара, дори знаейки, че в момента ще ме очаква някаква, макар и неприятна процедура, аз просто оставах сама със себе си, с мислите си и наистина поне при мен този лайфхак страшно много подейства. Ако и вие имате такъв проблем, сте зависими и го усещате и искате да се справите с това от социалните мрежи, опитайте, нищо не губите реално. Особено, абсолютно съм сигурна, че голяма част от вас имате такъв тип едновремешни телефони. Направете това предизвикателство, примерно първо за една седмица. Ако не е вашето или виждате, че въпреки това хващате телефона, със сигурност има и други тактики, но не съм аз човека, който да ви учи, тъй като не съм специалист в това нещо, както казах. Другата книга е една, която гледам от много време, Инстамозък. Всъщност, аз гледах и неговата друга книга, също се чудих преди време. Мозък не е за този свят. Отново се разказва за допаминовата дупка. Като цяло, че много често, т.е. не много често, а постоянно реално мозъка ни е изкушен от различни социални мрежи. Не мисля, че има смисъл да ви разказвам книгата, при положение, че не съм я чела и ви може да си прочетете рецензията отзад. Но не знам, стори ми се интересна, имайки предвид особено факта, че в момента точно такъв тип теми са ми изключително интересни. Надявам се да е хубава. Книгата не е дебела, написана е между другото с... Те като цяло май всичките са така, с доста едър шрифт, което на мен... между другото тук има и картинка. Не знаех. Не знаех, че има картинки. Всъщност има ли още картинки или само? Не, има и илюстрации. Това даже не го очаквах. Между другото е много готино, когато има илюстрации, когато има някакво описание на самата илюстрация. Някак по-лесно, като че ли попивам материала или го разбирам. Не знам при вас дали е така, но при мен говоря за книги, които са обучаващи особено. И последната е на Грег Макюлан. Надявам се да съм произнесла правилно името. Ще ме прощавате, но наистина е трудна фамилията. Книгата се казва "С лекота. Лекият път не е за мързеливите, а за умните", имайки предвид, че аз съм графат на мързеливите, за съжаление. Но без извинение, както сме си казали. Та книгата изглежда ето така. Има доста интересни илюстрации. Не знам, мен поне това много ме грабна. Предполагам, че смисъла на тая илюстрация е именно хаотичните ни мисли, които много често ни пречат да правим с лекота нещата. Отново шрифтът е доста... тук една идея по-дребен. И ми хареса при тази книга, като я прелистих, че има такив тип таблици, които ни помагат реално да обобщим. Т.е. автор обобщава примерно главата. Минало е да кажем една глава от около, да кажем 50 страници, обобщава във вид на таблица или по някакъв такъв начин по-структуриран. Това са всъщност моите находки от Озон. Скоро със сигурност пак ще обновя библиотеката. Ако ви е интересен такъв контент и като цяло такова съдържание, мога да ви покажа и книгите в библиотеката ми, които са наистина много и може би бихме могли да направим една поредица от поне 10, ако не и повече видеа. И надявам се видеото да ви е харесало. С вас беше Елина и до нови срещи!